Зелени цървулки с спанак и сирене. Това е днешното изкушение, което искам да споделя с вас. Ето как се приготвя. Пресявам брашно около 400 грама и го посолявам и поръсвам с малко захар. Тестото е с мая, затова натрушавам 30 грама прясна мая или използвам едно пакетче сушена. Ето сега слагам захарта. Така разбърквам добре. След като посолих, трябва да налея олио и постепенно сипвам вода. Добре е водата да е хладка, до 30 градуса, за да втаса по-бързо тестото. След като брашното поеме водата, умесвам меко тесто и го оставям да почине за не повече от 30 минути, покрито с фолио в чиста купа. А сега да видим плънката за цървулките. В кипяща леко посолена вода слагам повечко спанак. След не повече от минута трябва да го извадя. През това време наситнявам перата на пресен лук. След като спанака омекне, веднага го слагам в студена вода, за да спра варенето. Отцеждам добре и нарязвам на ситно. Не трябва повече да се вари. Сега в купа слагам сирене и извара в равни количества, по 150-200 грама. Може само с сирене, може само с извара. На мен най-ми харесва, когато смесвам и двата млечни продукта. Смачквам ги добре и тогава слагам спанак и пресен лук. Разточвам от починалото тесто в овална форма. След това се старая да оформя висок кръг, за да се събере плънката. Във всяка една цървулка слагам от плънката. И внимание, правите кладенче, така че във всяка една цървулка да се сложи сурово яйце. Време е да загреем фурната и да изпечем цървулките в предварително загрята фурна на 200 градуса между 15 и 18 минути. Но това не е всичко. Сега. Накрая нарязвам магданоз и го смесвам с няколко супени лъжици олио. С тази смес намазвам краищата на цървулките. Така те стават още по-вкусни и ароматни. И ако ви е харесала рецептата, сега може да видите съставките и да обобщим приготвянето. За тестото ни трябват 400 грама брашно, около 30 грама прясна мая, една супена лъжица захар, една чайна лъжичка сол, 2 супени лъжици олио и около 200 мл вода. А за плънката 200 грама пресен спанак, 2 стръка пресен лук, 150 грама извара, 150 грама сирене, 4 яйца, малко сол и щипка захар. За поливане стръкчета магданоз и зехтин. Смесва се брашното с мая, захар и сол. Разбърква се, посолява се и се налива олио. Постепенно се сипва 200 мл хладка вода. Замесва се пухкаво тесто и го оставям да почине, покрито с кърпа или фолио. Приготвям плънката. Бланширам спанак. Отцеждам го добре, а в купа слагам сирене и извара. Прибавям ситно нарязан спанак, пресен лук и обърквам добре.
разточвам тестото и в средата на всяка една оформена цървулка се слага отплънката. Чупва се по едно яйце и така пека в предварително загрята фурна на 200 градуса между 15 и 18 минути. Отделно нарязвам малко магданоз и го смесвам с олио. След като цървулките се изпекат, ги намазвам с олиото с магданоз. Бър апетит! А сега научете още интересни факти за спанака! Шведски изследователи установили, че изяждането на една купа спанак на ден прави мускулите по-силни. 300 грама от зеленчука пък намаляват с 5 на 100 количеството кислород, необходимо за засилването на мускулите при упражняване. Ефектът е толкова силен, че се проявява само след 3 дни. Тайната не е в желязото, а в нитратите, съдържащи се в изобилие в спанака. Спанакът е като гориво за мускулите. Той ги кара да работят по-гладко и ефективно, казва авторът на изследването доктор Еди Вейсберг от Института Каролинска в Швеция.